Бандит бленд. Бандит бленда е малко по-тъмно изпечен от всички останали кафета, които имаме и е подходящ за домашни кафе автомати, например. Култура бленд. Идеята за създаването на култура бленд е да имаме смес, която по някакъв начин се съобразява с културните очаквания на хората, т.е. не шокира клиентите, но пък е един добър преход към спешалти кафето. Калинка бленд. Калинка бленд е и бленда, който носи името на нашия бранд. Bud Coffee идва от Ladybug на английски, т.е. калинка, и сме кръстили този бленд с идеята да представи бранда ни по най-добрия начин. С него се стремим да покажем един традиционен спешалти бленд. Нека да поговорим малко и за вкусовите характеристики на трите бленда. При Бандит бленд имаме шоколадови и ядкови нотки, като имаме едно добро тяло. Разликата между Бандит и култура бленд, освен по-тъмното изпичане, което имаме при Бандит, е, че имаме едно по-изразено тяло. Иначе нотките и двете влизат в графата шоколадово-ядкови нотки, но култура бленд е една идея по-мекича вкуса. При Калинка имаме вече и малко повече киселинност. Разбира се, киселеността е субективна, но тук може да сетат подове вкусове и подова киселеност.